Кой от психолозите е открил причината? Защо човек се страхува? Трябва ли да опознаваме чуждите гледни точки? Има ли нещо в света, което да е само плюс или само минус? Умеем ли да се поставим на мястото на другия? Какво ни пречи да погледнем навътре в нас какъв е проблема? Кога слагаме филтъра между себе си и всичко останало? За колко време сме готови да станем търсачи? И къде се крие вярата за нашите възможности? Отговорите търсим заедно с когиталиста Ивомир Димчев и психолога Еми Стойчева. И още нещо. За тях ще видите иконата на свети великомъченик Георги Победоносец. Защо? Защото светецът е символ на храбростта и вярата. В случая става въпрос за нашата смелост и за нашата вяра, за да променим себе си. Но не от утре, но не след месец, а днес и сега. И точно в този момент да започне промяната. Заедно с оператора Димитър Радев ви обещаваме, че ще ви бъде интересно. Останете с третата част на предаването "Когиталност. Всичко, което е". И не забравяйте лайтмотива на предаването чрез песента "Какъв прекрасен свят". Ние съдържаме всички честоти като енергия и винаги можем да осъществим честотен портал с всеки. Тоест дори бясното куче навънка, което е насъскано срещу теб, ако ти се отнесеш с любов към него, то наистина кляка. И това не е магия или от сорта. То е просто защото ти си готов да не слагаш филтъра, да не слагаш преграда. Компютъра, който не работи, изведнъж, когато се отнесеш към него с любов, почва да работи. Ако всичко друго си му подредил и той е наред. Ние имахме автомобил, който го карахме в продължение на близо година и половина, да. И накрая го даваме на следващия, който го купи от нас. И той казва: майсторите казаха, че година и половина сте нямали водна помпа. И аз казвам: абсурд. Ние караме с 140, защото постоянно бързаме за някъде. Да, вярно е, не съм дигал капака на двигателя, но ние постоянно бързаме за някъде. Ходим по семинари, постоянно сме на скорост 130, 140 по магистралата. Постоянно. Физиката не отрича ли това, което казах току-що? Отрича го, обаче се оказа, че нямаме водна помпа. Както и доста други неща в последствие, но това е. И сега мога ли да попитам как е работила тая кола? Без да дава никакви дефекти. Без да дава никакъв дефект. Защото момента, в който си е харесвал, браво, било ти е комфортно. Имаме отношение, да? Чудесно. Ами тогава какво ще кажем за непорочното зачатие? Абсолютно същото. И тук е редно, за да не се отплесват нашите зрители, да споменем така наречения Свети Граал и Мария Магдалина. Когато влязахме в състояние да разговаряме с нея, тя каза така: аз нямам детеродни органи, но повярвах на Исус. И вярата ни в това, че аз мога, благодарение на тая вяра, имаме дете, казва се Джулия. Джилия. Обяснение. Джи като джет означава Бог. Бог ли съм аз? Ли я. Обаче в същото време Джи е омраза. Грид. Да. Омраза ли съм аз? Завист. Тоест, кое от двете съм аз? И тя каза: върху което се фокусираш. Ако имаш желание да проявиш себе си, е редно да се откажеш от тялото, като приемеш тялото и повярваш в потенциала.
Това изглежда като приказка. Обаче оттам нататъка, както тя се изрази, трите най-нежни гънки у жената са всъщност онази чаша, която ви дава гладката живот, Светия Граал. Кое е Светия Граал? Вярата в потенциала, отказването от тялото и в същото време неговата противоположност, приемане на същото това тяло. Това триединство е Светата Троица или Светия Граал. И поради тая причина тя и показа знака си, който беше водна лилия, трилистна, с цветето отгоре. И обясненията бяха така, както водната лилия е готова да се откаже от средата, като приеме средата и корените си, едва тогава цветето на живота разцъфва над нея. Вярвайки, че това е възможно. При цялата тая ситуация да се върнем ли на темата за енергията, широтата на нашия диапазон, колко е широк диапазона, който притежаваме? Безкрайен. Безкрайен. Чудесно. След като притежаваме този безкрайен диапазон, кой го ограничава? Ние. Ами тогава на кого трябва да се сърдим? Или да продължаваме бавно, с постоянство, с стъпки, които се явяват грешки, но в същото време стъпала към успеха, да разширяваме постепенно този зона на комфорт, този честотен диапазон, с което да ставаме все повече себе си. Докато сме насочени към другите, ние всъщност сме себе си. Всъщност това е истинското познание на себе си. Всичко друго е самозалъгване. Отдай се, за да познаеш себе си. Отдай се, за да познаеш себе си. Няма и цели, защото целта е ограничение. Има и посока към. И тогава ти винаги ще откриваш непознатото, красивото, щастието. И винаги. И винаги ще бъдеш щастлив. Това е отказването от тялото, за което говореше Иво сега в разказа за Мария Магдалена. На практика това означава да бъдеш независим от претенциите, от всичките тези илюзии, които ние си градим. Ако ти станеш независим от тях и просто нямаш претенции към хората, към средата, към това, което ти се случва, на теб на практика ти се случва всичко, което желаеш. И много просто. Това е просто едно събитие, няма оценка. То не е добро или лошо. То е такова, каквото е. И ако ти щупиш филтъра на оценката и на желанието да става баш това, което ти искаш на всяка цена, по начина, по който ти искаш, ти го изискваш, то наистина се получава. Де-факто на практика всички искат да са свободни, но едновременно търсят сигурността в семейството. Тоест какво търсят? Комфорта. На кое? На любомързелуването ли? Точно така. И ограничението, в което ще съм добре. Сигурен. Сигурен. Ама в момента, в който има ограничение, къде е свободата? В клетката, която съм си сложил, това ли е свободата? Не. Ами тогава кой сложи клетката? Ние. А в чия власт е да се отвори тая клетка и да я няма? Добре, практически така. Значи затваряме се в клетката, ние сме я поставили и в същото време искаме да бъдем свободни.
и след години или след месеци, то сега вече не години, след месеци, ти не ставаш за нищо, виж съседа, ти не можеш да носиш пари, така. В един момент започват отвън приятели да му говорят, отиди на психолог. Защо хората се страхуват да ходят на психолози, да го разтълкуваме това? Хората страхуват ли са да ходят на психолог? Нашите наблюдения са, че хората са много щастливи така от една подобна възможност да има на кого да се оплачат. Като под психолог, тук не говорим само за професионалистите, т.е. Имах предвид професионално за насочване, нямах предвид ежедневните кафета или бира на най-близкия човек, който може да си изплачеш всичко. Добре. Така. Имам въпрос. Кой от психолозите, така погледнато, е открил причините, поради които човек изпитва страх? Юнг, Фройд, някой от съвременните психолози, неорхианците, кой? Имаш ли отговор? Въпрос повишена трудност. Чудесно. Тоест, ако ние не сме открили причината, за която току-що говорихме, че вие сте източника с огромен потенциал, но ви мързи да проявявате себе си като източник. Не желаете да поемате отговорността. Пак заради тази зона на комфорт, заради сигурността. Каквото на едното място, такова и на другото. Било то за семейството, за това къде ходиш на кафе и така нататък. Всичко. Средата. Чудесно, опознай другото. Защо много по-лесно ни се струва да повтаряме на ден примерно 10 фрази? Аз мога, аз съм добър, аз съм успешен, аз съм постигнал това, аз съм красив, отколкото да положа нещо повече от това. Защото обслужва посоката навътре. Същото, за което говорихме. Ти си мислиш, че разделяйки владееш. Всеки човек това мисли. Аз ако се погрижа, за себе си, нали? Имам възможност да го оправя, защото изглежда малко. Примерно ти си една статуетка. Ако трябва да правиш... 0 до единица. Да, от 0 до единица. Колко му е? Нали, първият отговор е, че от 0 до единица няма числа. Да. То е ясно. Тоест изглежда колко ни лесно. Има? Безкрайно. Тоест, кога ще опознаем статуетката? Безкрайно много. Обаче е много по-добре аз да си остана в Аза, за да изследвам Аза, в името на Аза и защитата, която има Аза, за да може Аза да си остане цялостен, сигурен в себе си и съвършенно защитен. Но всъщност това прави ли те щастлив? Колкото хора можеш да попиташ, тръгнали в тази посока, наистина да оправят себе си, ще видиш, че никой не е щастлив сред тях. Тя каза много вълшебна думичка. Разделяй И владей. Точно обратното. Единявай и давай. Вместо разделяй и владей. Единявай и давай. Обединявай. И Единявай. Причина. Единение. Един е ние. Да. Ние сме единна енергия. Всъщност, точно защото сме единна енергия. И сега какво означава това? Тук имаш гледна точка. Тя има гледна точка. Аз имам гледна точка. Всичките гледни точки са различни и са проекция на истината, която е тук, като различни гледни точки. Колкото повече проекции отгоре, отдолу, отстрани и под различни ъгли хвана, толкова по-чисто ще е оригиналното изображение, което мога да видя в средата на всички проекции. Тоест, ако аз единя всички гледни точки и ги приема за верни, защото те са верни съобразно кое? Проекцията, която те изповядват, толкова по-близко ще стигам до оригиналния обект под какъвто и да е ъгъл. Тоест аз какво трябва да опознавам? Чуждите гледни точки. Аз
Своята си я знам, значи трябва да опознавам абсолютно всички чужди гледни точки, да ги приемам за вярни и да трупам елементи към общия оригинал, тъй като ние сме само проекции. Който тръгне в ежедневието да опознава и да дава толеранс на другите гледни точки, веднага той става Какъв? прокажен. Всички казват така. Бе, ти луд ли си, бе? Защо не гледаш себе си, бе? Защо ходиш да се раздаваш? Кой ще го признае? Кой ще го признае? Прекрасно. И сега, трябва ли някой да ми признава нещо, след като аз съм се отдал на всички останали? И щом си го приел това, как изобщо може да ти хрумне мисълта, кой ще ти го признае? Ти значи вече го правиш за себе си. Тоест това е пак форма на егоцентризъм. И сега тук да видим тънкия момент. Ако аз работя за всички останали и спечеля, кой ще спечели? Всички? Ако аз загубя, кой ще загуби? Всички. Грешка? Само Аз. ти. Защото Да, те дори Левски. няма да разберат. Да, Левски. Почна ли да разбираш кой е Левски? Уау! Точно. Осъзнал това, осъзнал принципа, той на практика се отдава на него. И не Той заради някаква работи лична облага, Далавера. а заради щастието от пътеката, от посоката, вървенето напред. Далавера. Дал вярата. Дал Дал- изначалната същност, като творящия звук. Така. Дал вярата. Добре, дал вярата. Всички искате да сте на далавера, т.е. да предадете вярата, ама да ви идва свише. Как звучи? Противоречие. И сега, в борбата за власт, когато всички политици в кабинетите се слагат именно Левски и го цитират, те не го разбират. Защото на практика какво вижда А вие народа? помагате ли им да го разберат? Нали всеки сам трябва да опознае себе си? Моля? До сега за какво говорихме? Кой е вариантът да познаеш? Опознавайки другите. Чудесно. Така е. Тогава кого трябва да познаеш? Политиците. А ти опознали ги? Щом от това се Народа може ли да интересуваш? опознае политиците? Естествено. А Как? може ли да им помогне? Естествено. Как? Като Нека да ги кажем. опознае, Как да ги опознае? като им се отдаде. Хората Да, избират определени личности, чудесно. срещат ги след половин година и казват, той няма нищо общо с това, Това откакто го означава? познавам. Какво означава? Какво Че- се е случило? Има филтър Благодарение на какво е този филтър? на фокуса. Чудесно сменил си е човека фокуса. Някой каза ли му го в очите или понеже е станал великия политик, никой не Никой. смее Да да му се го изправи каже. срещу него. Да. Сега въпрос. Кой е виновен за това, че той, човека, няма възможност да разбере чрез огледалата си къде е истината? Да, той вижда усмивки и ръкостискания. Край. Цветя. И тогава как да разбере, че той е дефектния? Някой казва ли му го? Кой е лъжеца в случая? Политика или всички останали? И кой жертвата е хищника по същия начин? Видя ли как се обърнаха неща? Ако ти твориш хищник, защо желаеш да си жертва? Ако се имаш за жертва, сътворяваш хищника, защото иначе ще бъдеш ли жертва? Не, ти Не. си хищник. Точно така. Да, ние говорихме минали път за това. Потупването по рамото, Браво! да, съчувствието, което това доставя удоволствие. И какво си избра да бъдеш? Жертва или търсач? Търсач. Чудесно. Хищника не е ли търсач? Търсач. Всички са търсачи. И жертвата е търсач. Но търси какво? Хищник. Поводи, в които да бъде Да жертва. попадне. И колкото по-добра жертва, толкова по-добре изпълнена Разбираш посока. ли смисъла на Вселенския закон? Смисъла на Вселенския закон е следното, че ако аз имам желание и ми харесва да бъда жертва, аз си търся всички възможни ситуации, в които
да съм жертва, без да изглеждам такава. Тоест, навън тя е жертва. Търси го сигурността в определен екип, затворено пространство. Браво. Да. Тоест, проблема, от който тя се оплаква, Е всъщност нейният трамплин или някаква възможност за промяна. нейният трамплин към успеха, правилно го каза. Само, че тя готова ли е да тръгне да скача чрез този трамплин, за да постигне успеха, или я мързи дори да го използва? Негативната емоция е създадена, за да разбереш какво е щастието. Ако я няма тъмнината, как ще видиш светлината? Няма да я видиш. Тогава ти какво си? Нищо. За да има нещо, то трябва да е разделено на две. И едното винаги прилива в другото. Тоест, всеки негативизъм е вид позитивизъм, който аз не съм опознал. Всяка невъзможност е уникален шанс и възможност, който аз не съм потърсил. Възможността ми да намеря начина да опозная точно това нещо. Мързяло ме е. Има две състояния. Работя, не работя. Нула или единица. Добре. Има ли междинно състояние? Може би, ако тук Не. полегна... Значи, добре, говорим за това, любомързала. Но, ако всички изведнъж станем много любознателни, Чудесно. ще изчезнат отделните единици екстрасенси, на които ние се възхищаваме. Прекрасно. Тогава всички ще станем Точно екстрасенси. така. Факт. Това е. И това е. Ако забравим за прекрасното. мързела. Чудесно. Да забравим за мързела. И тогава всички ще знаем какво ни очаква. И всички ще сме екстрасенси, лечители, можещи, знаеш. И съзнателно, Това, което има в- подчертавам, Да. и съзнателно ще избираме какво да проявяваме и преживяваме. И какво да творим в името на И всички тогава останали. съзнателно какво ще изберем? Да Да. преживеем страх. Страх. Съзнателно ще изберем да преживеем щастие. Съзнателно ще изберем да преживеем мързел. Съзнателно ще изберем да преживеем работа и успех. И съзнателно ще избираме, при което, дори когато преживяваме страх, тъй като съзнателно сме го избрали, ще бъдем щастливи, защото сме си свършили работата. И колкото по-голям е страха, който сме си предизвикали, толкова по-голямо ще е нашето щастие, защото сме опознали по-големия страх. И реалността. Миналия път, мисля, че ти спомена някъде, това ще се случи след около 300 години за това нещо. 300 години, ако не сме пожелали тази реалност. Така. Тоест, ако мързелуваме както правим до сега. Ако не мързелуваме и започнем да работим, за да може всяка грешка да се яви стъпало към успеха, без да я повтаряме, защото иначе ще цикнем върху една и съща грешка. И ще седим на едно и също стъпало, няма да надграждаме. Именно, ще стане до кога? До 21 година. Че те останаха 3 години. Тогава другия филтър, който в момента в обществото, нали, започнахме с тия кристални деца. Защо аз да се променям и да се опознавам, след като нашите поколения няма да бъдат избрани да направят промяната в света? Кой каза, че няма да бъдат избрани? Казвам от това, което от тук оттам се Света. появява и чета. Света се състои от паралелни реалности. Да, знам и Тези провокирам. паралелни Точно реалности така. са провокирани всеки миг от избора, който правим. Ако аз не направя избор, ако няма фокус, какво се случва според Вселенския закон? Няма резултат. Тоест Размиваме. всичко остава в енергийния потенциал като евентуално възможно. Нищо няма да има проявено. Ако аз се фокусирам върху даден резултат, се проявява характера на резултата в зависимост от фокуса, който аз съм направил. Ако фокусът в такъв случай е така или иначе поколенията няма да успеят за това, за какво да се пъне. Такъв ли Има, свят желаеш? не, Какъв има ще бъде такъв света? фокус.
В момента съществува. Така. Той съществува, а ти специално този ли свят желаеш? Значи всеки трябва да пожелае. Да го избере. А ти Да го избере. специално този ли свят желаеш? О, не. А кой? Другия. Кой? На познаването, на отварянето. Да стана търсач. За Да. колко време си готова да станеш търсач? Кога ще направиш избора за това? Натясно ме хвана сега, тук засечех нещо, засяках Ще го нещо. направиш след една година, след теб Да. или сега? Да, въпросът е да вземем Всеки избора миг. всеки миг. Да се отдам в името на всички останали. И тогава всички останали ще се отдадат на всички останали, в това число и на мен. И за това не ни вярвайте, но пробвайте. Така е. Красотата на живота е в това да следваш посоката на източника. Източника тръгва от нулата, от нищото. Единственият му шанс на къде е? Навън от себе си, към непознатото нещо. Нашия избор на къде е? Навън. От себе си. От себе си. Тоест, ако аз и за миг допусна да се фокусирам върху себе си, съм тръгнал срещу кой? Срещу себе си. Срещу същността си. Същността, Срещу източника, който Срещу си. източника, който си, срещу същността си, срещу себе си. Окей. А кога ще ти е лесно? Когато ни вървя срещу себе си, Аз си се отдал и на другите, и тогава целият потенциал, който се намира вътре в тебе, ти съдейства в тая посока. Защото няма конфликт, няма съпротивление. Няма сблъсък. Няма сблъсък. И тогава целият потенциал работи за това ти да дадеш на всички останали. Какъв е твоя избор? Навътре или навън? навън. В името на всички останали. Останали. В името на всичко, което е. Защото и това е навън. И това е навън. И това. И всичко, което е. И тогава с любов ще попитам. Тоест, ще бъда търсаш от любопитство. Любопитам. Да. Любопитство, любов, съзнание. Тогава да завършим така. Прекрачете зоната на комфорта, бъдете любопитни, За да бъдете щастливи. за да бъдете щастливи и тръгвайте напред, както децата, без да се страхувате. Какво казахме? Без да се... Се страхувате? Без да се... Се Какво беше страха? Без да мързелуваме. Да излезем от зоната на комфорта. И тогава, тъй като вие ще изследвате своята половинка, ще бъдете винаги влюбени. Не само в нея, а в живота като цяло. Тогава, всъщност, ще бъдете себе си. Да бъдем себе си. Благодаря ви.
Това беше последното предаване за този творчески сезон. Гледайте повторенията на предаването на 22 юли от 11 часа и на 26 юли от 10 часа по телевизия Диана. Това предаване може да видите и на сайта на телевизия Диана. Очаквайте повторенията на определен брой предавания по време на лятната схема. Следващият сезон започва през месец септември. До тогава пробвайте да промените себе си, за да живеете в света, за който сте мечтали.